Здравейте! В това видео на вниманието ни е полупрозрачна ажурна плетка с типично лятно приложение. Състои се от ажурна част и плътна част. Схемата е от 7 бримки и 4 реда. На мострата имаме и 3 бримки за симетрия и 4 крайни по 2 от двете страни. Започваме от лицевата страна. Във всеки ред следват последователно 3 бримки в ажурната част и 4 в плътната. След двете крайни бримки сме в ажурната част. Тук имаме 2 наметки в края да направим и от тези 3 да направим свивка с центрирана свивка с среда втората бримка и от тази свивка да остане една бримка. Правим наметка, сваляме първите 2 като лицеви, по този начин им разменяме местата. Втората стана първа. Изплитаме третата и първите 2 ги връщаме върху нея. Наметка. Ето имаме сега 2 наметки и центрирана свивка. В плътната част имаме 4 бримки, в които трябва да направим ето тази конструкция. Тези двете да се разминат местата и да изплетем само едната, тези двете да се ги разминат с наклон вляво и да изплетем едната. Наклон дясно. Размяната я правим като подхващаме двете бримки като за свивка. Намятаме конеца и изваждаме куката по средата. По този начин изплетахме едната, а другата само се премести. Вляво изплитаме втората, сваляме първата. Ажурната част. Наметка, свивка от 3-1, наметка, размяна на бримките с наклон дясно, размяна на бримките с наклон вляво. И пак ажурната част. Наметка, свивка 1 от 3, наметка. Размяна на бримките с наклон дясно, размяна на 2 бримки с наклон вляво. И продължаваме така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Започваме с ажурната част. Тук плетем 3 опакови. Следват 4 бримки на плътната част. Бримките изплитаме опаково и по средата изваждаме 1-2 реда по-надолу между бримките, като опакова. Това е като лицева, а тази е като опакова. 2 опакови. 3 опакови на ажурната част. 2 опакови на плътната. Изваждаме бримка като опакова, 2 реда надолу и още 2 опакови. И отново 3 опакови на ажурната част. 2 опакови на плътната, изваждаме бримка 2 реда надолу като опакова и още 2 опакови. И продължаваме така до края на реда. Трети ред от лицевата страна. 2 крайни, след което в ажурната част правим същото като в първи ред. Наметка, свивка 1 от 3, центрирана втора бримка, наметка,
Следват 4 бримки на плътната част и средната, общо 5, която извадихме от предходния ред. Извадихме я там опаково, за да бъде тук лицева. Изплитаме първата лицево. Следващите 3 свиваме така, че от 3 правим 2, като средната е централна и тя е от така наречените обхващащи бримки. Правим го последния начин. Тези 2 ги изплитаме, като изваждаме куката по средата. И изплитахме едната, другата само я прехвърлихме. Изплитаме третата лицево и тази първата намятаме върху тях. По този начин тя обхвана тези двете и от 3 направихме 2. Следва една лицева. Наметка, свивка 1 от 3, наметка, лицева, свивка 2 от 3, лицева, наметка, свивка 1 от 3, наметка, лицева, свивка 2 от 3, лицева. И продължаваме така до края на реда. Последен четвърти ред от опаковата страна. Тук всички бримки изплитаме опаково. От началото до края на реда. Този лесен ажур има нежна и привличаща погледа текстура и е идеален избор за лятото. Горещо ви го препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!